Здравейте хора, аз съм Нивака БГ. Открих работа си. Ей! Доста напрежение беше, което много ме дразни направо. Какво говоря повече? Добре, мисля да направя само едно нещо обаче първо. Ако падна, да си направя едно честче. Правим така. За да остави малко работи. Леко остатъка пахти. Пълен съм сайта. Чест. Да. И една кофа с вода ще ми трябва. Мъжкам всичко, мъжкам. Само материалите няма да слагам. Я взема паролите. Да се направя само една кофа с вода. Да, и той може да взема. И той. Тях може да стоя. Добре, така. Направим една кофа с вода. Следа мога да следа. И да хапна. Да, и табело е направя, защото направо ще ме подгъда, ако ми идем отваря. Така. Падна доста търсене, защото нямах никакви айтеми. Така. Тук се паеше. Една така. Оп. Готово. Така. Даже и 3 ще направим. Не мисля, че трябва така да е. 3 вате. 3 вате. Джо. Опа. Вот. Да се ина. Ето. И сега вече не би трябвало никой да може да отваря. Това лекция, което много се ядосах, но по-справи. Аз това е, че аз спирам клипчето, но поне да не беше ставало фейл. Ще е хубаво. Правя го по-нависоко, защото някой, ако примерно, защото аз виж играя смисъл да не се виждам толкова много на малко, някой може да играе надалечно и може да видят сигурно смисъл това. Фреймовете ми се така се нарича. И затова. Това го правя толкова високо. Кога ще свърша? Аз колко съм мислил? В коя спа кол? Cobblestone. Да се добера догоре да направя една платформа. Ще е хубаво. Добрах се. Добре, то все едно. Само да не го изтърва, че направо се намиря. Вече. Добре. Така. Че не се гътна пак.
Окей. Така вече имаме малка платформа. Така. И да, правя платформичката и спирам клипчето. Чакай още малко така. Така. The fuck. Така. Добре, че кирката ми поне чуплево си е диамантена. Така. Да, стана бая голяма платформата. Я имам... имам още. Имам още такова. Items. Да направя още малко платформата. Опа, така. Направо си изхъбя целият кобалстон. Тячка, като бях се засили, направо тя са плесна така долу. Окей. Няма стигна да. И сме готови. Добре. Стана бая голяма платформата. И трябва да сега след додолу. Да не се отдава пък си. Уау. И сме долу. Yes, майка. Какво да стане? Бахтило. Видим още малко вода. Да не стане някой фейл, нали, защото смисъл. Аз после няма как да закача смисъл. По-точно има. Не, чакай се. Ау. Добре, чакай, се отадя. Аре, още малко трябва да така мисля, че стигнах почти до платформата. Да. И точно на време. Ухо. Викам, мале, какво става дядко? Ще да видя, ето го.
Да, добре. Тук слагам така. Да, точно така трябва да е. И почвам да слезам от тук. То бая е. Един стак смятай. Ох. Така. Набирам работките тук. И да вземи честа. Чай. Нямам трябва. Айде ми бе стол. О май гад. Място ли нямам? Място. Бе, то другото. Може да го направя. И се изкачваме. Окей, с малко спирам клипа, само да се изкачим догоре и спирам. Ще продължим другия епизод. Мисля, че трябва да не се отдава. Добре, вече стигнахме горе, майка. Охо, най-сет. О, добре. Така. И правим така. Добре, хората. Мисля да спирам клипчето. Аз бях Дивака, БГ майка и това е. До следващия епизод. Чао! Този епизод колко стана? Мисля, че стана доста голям. 16 минути. Той е някъде там този. Той е 15 минути някъде. Тя е 19, чай да стане и 20. Добре, 20.